И така, дети, приятели на PG Gamers, аз съм Джим и ще ви покажа нашето развитие в Turlegate. И така, започваме отвънка. Значи, ето отвънка, тук мощното апдейтнато. Има фенсове. Тук има една масичка, направена. Така. Сега преминем към вътре, тук всичко се знаете. Така. Към вътре да преминем, ето. Имам ферма, всичко знаете. Честрума с нещата, ето родите. Тук ще спим с Данил. И тук надолу най-новото нещо е Enchanting Table, който направих преди 2-3 минути, сигурно. Това е горе-долу от апдейта. Ще ви апдейта по къщата. Ще ви покажа какви материали имаме, нещо особено, малко айтаме. Какво имаме, аз дори не знам. Тук май нищо нямаме в тези честове. Да, нищо нямаме. Освен и леглата. Опа. Горе-долу с помочи тега да украса колкото да има нещо. Имам горе-долу клипът да ви харесал. Сигурно сте видяли новото интро, което плюс нашето интро. Ще използвам още едно друго при Minecraft Survival. И така хора. И чао.